Много са ми смешни тия хора, дето не искат да ги наричаш с тяхното истинско име, което е по лична карта. Даже се и сърдат, а искат да ги наричаш с нещо, което те са си измислили, или някакъв умалителен там прякор. Нещо си там тяхно. Аз се казвам Георги, по лична карта съм Георги. И разберете, аз нямам никакъв проблем с това някой да ми казва Георги. Например, моя най-добър приятел ми вика Георги. В смисъл, какво да направя? Той е решил така и ми вика Георги. Какво да направя? Да му откъсна топките за това, че ми вика Георги? Майка ми вика Гошко. Баща ми и той ми вика Георги. Брат ми вика Педал. И да не говорим, че по принцип Георги на английски е Джордж. И реално това пак си е моето име, но не точно. 100 пъти съм разказвал историята за това, защо съм се писал Джордж. Освен това, в България нямаме друг инфлуенсър, тиктокър, който да се е писал Джордж. Имаме Джордан. Той е фолк певец, но това е съвсем различно. Тъй, че да, по лична карта, ако ти се казваш Вагинян, аз ще те наричам Вагинян с цялото ти пълно име, защото ти така се казваш. Няма да те наричам Хей, Ваги или Хей, Вакчо. No, your name is Вагинян, so